Няколко важни хранителни вещества за красива и хубава коса. Здравейте, приятели, аз съм Стелин Ржеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Преди да започна, трябва да ви кажа, че здравата и хубава коса се прави отвътре, а не отвън. Колкото и да опитвате да заздравите косата си и да направите силна, здрава и лъскава отвън, опитите няма да са толкова успешни, колкото ако приемате някои хранителни вещества, които ще спомена след малко. И така, на първо място поставям цинк, но не по важност, просто цинк. Цинкът е основен фактор за образуването на ферменти и белтъци, които са изключително важни за поддържането на косата. И не само косата, говорим за кожа, ногти и коса. Цинкът е отговорен за доброто състояние на ногтите и кожата. Употребата на цинк би трябвало да бъде умерена, но постоянна. Препоръчвам ви да употребявате някъде около 15-20 мг цинк дневно. От една страна ще поддържате имунната система, от друга страна ще поддържате кожа, ногти и коса. На второ място слагам биотина. Биотина е един витамин от серията B. Той е изключително важен за образуването на белтъци, които подкрепят косата. Но трябва да знаете, че употребата на биотин самостоятелно би нарушила баланса на витамините от серията B в организма. Те би ги изчерпал. Така че е добре, когато употребявате биотин, това да бъде комплексно с други витамини от серията B. По принцип няма да е фатално да получите дефицит на витамини от серията B, но все пак добре е, когато употребявате биотин в дози такива, които поддържат косата, да сложите един витамин B комплекс. Внимание, витамин B комплекс трябва да бъде от естествено съдържание. Синтетиката не може да бъде разпозната от тялото добре и пак ще имате липси. Следва един витамин от серията B, който се нарича витамин B6. Витамин B6, освен че е един много мощен активатор на всичко това, за което говорихме до момента, той е отговорен за създаването на белтъци и усвояването на колагена като цяло. Така че без витамин B6 няма как да се мини в случая. Сега ще се спра на микроелемента мед. Той е един много важен фактор в случая, защото дефицита на мед кара косите да се разцепват, косама да се разцепва, така нареченото цъфтение. Когато видите, че косата ви се разцепва или цъфти, не е нужно да го подразвате, просто може да увеличите приема на мед. По принцип микроелемента мед съдържа в почти всички комбинации, които съдържат пълен спектър минерален състав. Обикновено меда ще бъде усвоена добре с някакъв елементарен въглехидрат. Да речем някакъв плодов сок, може да хапнете ябълка или нещо, което съдържа малко фруктоза, за да може меда да бъде добре усвоена. Тук следва още един микроелемент – силици. Силици е, както в останалата част на всички веществата, за които говорихме, е изключително важен за здравината на ногтите и здравината на косата. Ако ногтите ви започнат да се чупят, косата ви ще бъде изтънява. Това е със сигурност е показател, че ви липсва силици. Ако забележите, че косата ви изтънява, то със сигурност след време ногтите ви ще станат чупливи. Така че употребата на силици в случая в тази комбинация е задължителна. И стигаме, разбира се, до
най-важният фактор може би, колагена. Цялото наше тяло е слепено от колаген. Съответно, в нашите коси съдържа огромно количество колаген. Без наличието на колаген нямаше как да имаме въобще коси, защото целият свързващ елемент е свързан с колагена. Но не всеки колаген е подходящ за поддържането на здрава коса. Малко ще се отклоня. Ако имате стомашни проблеми, имате недостатъчен киселинен профил в стомаха, може би няма да имате здрава коса, защото правилната киселинност в стомаха подразбира правилното усвояване на колагени. Ако нямате достатъчно киселинност в стомаха или ако употребявате антиацидни препарати безмислено, може би ще нарушите усвояването на колагена и оттам ще влошите състоянието на косата си. При някои мъже особено се получават една загуба на коса, която е свързана с високите нива на андрогените. Това се получава при жени, разбира се. Затова е виновен един ензим, който се нарича 5-алфа-редуктаза. Той конвертира обикновения свободен тестостерон в дихидротестостерон и тогава се получава загуба на коса. Най-ценната билка, която мога да споменате, са две всъщност, които биха ограничили производството на 5-алфа-редуктаза. В същите моменти няма да попречат на сексуалността на мъжете и няма да разбъркат хормоналния баланс на жените. На първо място е копривата, екстракт от коприва, от корени на коприва, и на второ място екстракт от сал палмето. Така че, ако сте мъж и имате андрогенно опрешивяване, може би, андрогенно опрешивяване или акне, или нещо, което е свързано с повишени количества на ензима 5-алфа-редуктаза, може би трябва да приемате коприва и сал палмето. Разбира се, в никакъв случай не отричам и външната намеса. Употребявайте всякакви възможни бани, втривки и билки, които ще ви помогнат за подобряването състоянието на този важен бълтък – косата. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно, и да живее майка България! Are you ready?